Аз съм се настанила вече в нашата галерия, където този месец гостуват платната на Цветелина Русалиева. Вижте малко повече за художничката в следващото видео. Цветелина Русалиева е родом от Русе, но израства в артистичната среда на семейство художници, потомци на старата българска фамилия Русалиеви, свързана с град Бургас. Завършва моден дизайн с профил моделиране и конструиране на облекло, а по-късно и интериорен дизайн. Носител е на наградата най-добър млад дизайнер през 1997 година от форум Българска мода. Страстта е към изкуството обаче по-късно тя изразява най-вече като художник, с множество самостоятелни изложби в различни части на земното кълбо. Темите на нейното творчество впечатляват с нежните си абстрактни визии, в които често присъства небето, морето и хартиената лодка. Хартиената лодка за мен е символ на пътуването по света, но не само физическото пътуване, а душевното пътуване. Това, което определя човека като какъв може да бъде навсякъде, поставен във всяка една точка по света. За мен изкуството е дълбоко и лично изживяване, което те кара да се обърнеш навътре към себе си. Действа като един порив, като лек на душата ми. Живописта обединява моите няколко форми на изразяване. Чрез живопис мога да изразя най-добре нещата, чувствата си. Дълги години Цветелина Русалиева е и галерист, разпределящ времето си между София и Рим, където създава галерия за съвременно българско изкуство. Към днешна дата Цветелина продължава да твори, но и курира изложби на различни автори. Създател е на иновативно студио за рисуване и мода.